гости, скъпи учители и съученици! Добре дошли на празника на второ основно училище Иван Валдов. Да споделят радостта ни по нас са дошли скъпи гости. Госпожа Росица Пиринлиева, госпожа Евелина Радева и господин Йордан Михалев. Тази година провеждаме своя празник по нетрадиционен начин. Всъщност той започна вчера с щафетата за купата на училището. А сега ще продължим с поздравителния концерт. След поздравителния концерт ви каним в стола на училището, където ще можете да видите част от дейността на учениците по проектите Успех и Аз и ти заедно. С нашите пълнения поздравяваме своите учители, които всеотдайно и търпеливо ни водят в страната на знанието. Поздравяваме и нашите съученици, представили се успешно на областните олимпиади по география и икономика, история и цивилизация, математика, химия и опазване на околната среда и знаме мога. Като специално поздравяваме Калоян Живков Радушев за достойно заетото второ място в област Варна. Поздрав отправяме и към най-изявените ни спортисти, които прославят името на родното ни училище. Поздравяваме участниците в състезанията по бедствия и аварии и млад огнеборец. И всички ученици, които желание и талант участват в проектите Успех и Аз и ти заедно. Аплодисменти за първите участници в нашия поздравителен концерт. Свят мой, детски свят, вдъх от света и звезда. Свят мой, детски свят, радост от звезда и цвете, ябълкова чиста светлина. Свят мой, детски свят, дай любов на жадния ми взор, на сърцето дай надежда жива, изворът на твоя син простор, с гълъбова вест да ме опива. Свят мой, детски свят, птица ме избери на път, песенно крилата ми е нравът, моите мисли цветни да текат, думите ми да се обезвездят, между мен и моята мечта да е пътя къс, възторга дълъг. Свят мой, остров мой на радостта, свят мой, чуден детски свят, искам да те съхраня из душа от пролета обзета, нашата усмивка да държа като цвят на цялата планета.